Николай. Иван Иванов. Николай. Лана. Тео. Борис. Пресяна. Антония. Алекс. Иван. С едно кафе. Прелита от едно място на друго. Просто преминава задръстването. Като мина отгоре, ми ходи да направи мед. Прелита от пчелите на горе. Като прилитат. Лице. Това е вероятно. Лети през трафика. Лети. Тупетико. Ще влезна в тършо. Мечката идва и го туши. Вика снаха да и го заключи. Пара взема цветя. Трябва, ако има някой, не знам. Трябва да... Не знам. Пчелите излитат. Няма да влезе. Може да дойде някой да вземе меда. Падне меда. Няма мускули. Защото няма смисъл. Защото няма мускули. Защото не са направили фитнес за пчели. Защото е малка. Защото тя не е такава. Не е като нас хората. Защото не е като нас. Има като нас хората, има крила. Не съм сигурна. Това вече не знам. Защото няма време. Адвокат. Ти специалист. Космонавт. Физиотерапевт. Доктор. Не знам, май полицай. Госпожа в училище. Може би търговец или ветеринар. Археолог. Не знам.